Абу Киритимати, Джилбърт Тонг и Фахрадин Фахрадинов в Любов обсипва Южната Рава. 2232 епизод. Така искам да ga видя. Кога ли ще дойде? Така хочу да я видя. Дано най-накрая стигне до нея. Баш сега. От нас или от телевизора? От нас. Гледай и помни. Добре, Митачи. Ида! Здравей, Димитър! Кой е? Никой! Значи, кой е? Никой! Кой е тая инкасаторка да кажи, че да изчака до среда там? Нали тогава взимаме пенсии? Никой не е. Мирела от Варна, как попадна тук? С влакчето. Но ти как си? Добре, отико се. А между другото, честачката е седнала да си почива. Какво? Ти? Ко? Ти? Ха! Прислужницата ми говори. Каква нахалства! Честачката говори какво нахалство. Мира Мария, или както ти беше името. Аз съм жената на Ригоберт. Колкото и да не ти се вярва. Мирил ли си? Мандрамил ли си? Какво ти беше там името? Аз съм жената на Митачето и то 62. Ако ще сме ме! Кога е станала това? Докато бях в кома? Кога е станало това? Да не съм била в кома. Не, беше в Байрики. Не, в коми. Не, у Варна! У Варна беше, ма! Където и да съм била? Тай май! Бил пачатъка! Ласаби! Гледахте 2232 последен епизод на Любов обсипва Южната Рава. Превод Стефан Сечков. Режисьор на доблажа. Заради това ме спи с